Преосмисляне на старите гуми, революцията на Geodyne Solutions в производството на енергия. Представете си свят, в който изхвърлените, прашни стари гуми се преобразуват в горивото, което захранва самолетите, летящи в небето, или камионите, минаващи по магистралите. Изглежда като страница от научно-фантастичен роман. Тази история изкача от страниците в реалността благодарение на Geodyne Solutions и тяхната иновативна инициатива «Гуми в енергия». Нека навлезем в света на трансформацията на гумите и открием многобройните й ползи. Лъхън. Справяне с заплахата от гумите. Всяка година милиони гуми достигат края на жизнения си цикъл. Ако не се обърне внимание на тях, те стават екологични заплахи, заемащи огромни площи и създаващи условия за размножаване на вредители. Решението на Geodyne използва тези отпадъци, превръщайки потенциалните екологични бедствия в безценни енергийни ресурси. ТО. Захранване на бъдещето. Авиационно гориво. Пътуването ще изглежда малко по-екологично, когато осъзнаете, че самолетът, в който се намирате, е захранван от части от повторно използвани гуми. Превозните средства на биодизел. По пътищата вече могат да работят на по-чист и устойчив биодизел, получен от стари гуми, канчни, което отбелязва преход към по-зелен транспорт. Гориво за лодки и камиони. Нашите морски и товарни транспортни сектори, жизненоважни елементи в глобалната икономика, също могат да се възползват от този устойчив енергиен източник. 3. Електрически мечти. Освен горивото, трансформиращата сила на старите гуми се простира и върху производството на електроенергия. Представете си домове и индустрии, захранвани от енергията, извлечена от изхвърлени гуми. Това е устойчивост и иновация, събрани в едно. 4. Икономическа и екологична ефективност. Процесът на преобразуване на гумите в енергия не е само за повторно използване на отпадъци. Това е икономически жизнеспособен модел. Със своя вроден енергиен потенциал, гумите предлагат икономически изгодно суровино средство за производство на гориво и електрическа енергия. Освен това, намаляването на броя на гумите на сметищата значително намалява въглеродните емисии и замърсителите на околната среда. 5. Създаване на работни места и развитие на умения. Тези иновативни начинания неизбежно водят до създаването на нови възможности за работа. Цялата верига предлага възможности за работа, от събирането и транспортирането на стари гуми до тяхната обработка и трансформация. Освен това, нуждата от специализирани умения в този нишов сектор отваря пътя за програми за обучение и инициативи за развитие на умения. 7. Намаляване на зависимостта от въглищни горива. Като се обръщаме към алтернативни източници на енергия, като тези, проистичащи от гумите, постепенно намаляваме зависимостта си от невъзобновяемите въглищни горива. Тази промяна осигурява по-устойчива енергийна бъдеще и помага за стабилизиране на цените на енергията и повишаване на енергийната сигурност. 7. Иновацията подхранва допълнителните изследвания. Успехът на инициативата на Geodyne Solutions поставя основите за повече изследвания в областта на трансформациите на отпадъци в енергия. Когато се отвори един път, той прокарва пътя за изследване на други отпадъчни материали, които могат да бъдат трансформирани по подобен начин. В заключение, гумите, традиционно възприемани като проклятие за сметищата, получават нов шанс за живот. Благодарение на визионерския подход на Geodyne Solutions, това, което някога беше символ на отпадъци, сега е фар на устойчива енергия. Докато шофираме или летим захранвани от енергията на старите гуми, не просто напредваме, а пътуваме към по-зелено утре.